Здравейте хора, аз съм на 27 и това е една нова поредица на Survival, която аз ще снимам. И да. Тук много трябва да имам по-нощие, защото си го сложих. Не трябваше да го слагам, ама няма. Просто съм свикнал така да правя и си го слагам. Да. Да потърсим този част. Що генерирах света, за това лаги. Извинявам се за което. Някъде горе, бе, да. Но аз се спалнах долу. А наистина, там долу се спалнах. Току-що го се спалнах. Вау. Хубави материали. Това ставаше един са хубави. И този клип няма да е много хубаво, защото много време ми се качва, не знам защо. И от вас знам защо е така. Защото имам един друг свят, където съм се направил такова. И те го правят така, че генерират същия свят, само че ми ги няма къщите и те работи. О, овце! Умри овца. О, айрон. Ще го взем, когато се направя кабелствена блокирка. Бързо тъпи. И сега в момента имам гости, но ми е кеф да снимам. Ще лекам, че имам за... Сега мога да се телепортвам до там, не? Аз съм с минимап. Така ли иначе? Голяма, така съм с минимап. Извинете, песи нещо. На мелодията. Надявам се да се получи я клипа. Да ви хареса. Те колкото хора ще го гледат, да хареса. Все пак. Вау. И също съм си пуснал командите, но те са за само за спешен случай. Само спешен случай. Аре, бе, подмия. Така да му звън тъмни. Но сега не пуснал Петри. И този барен го мраза, така че отиваме там. О, да. Аз съм се обучих. Защото там има се... Иначе трябва просто така. Искам да видя. Абе, че е пълно с тема като? Яш, братлепка, яш. Седно съм по средата на морето. Трябва да си направя по-яка карта. Не мога където има по-яка картата. И показва целия свят, ама. Когато гледам, не показва целия свят. Ей! Дай. Не ми показва бърга. Вижте колко съм бърза. Виж където. What the fuck? Могли. Няма нищо. Всъщност има нещо яко. И в този епизод може да търсим село. Да, може не разбрахте какво казах. Ами знаете, казах, че ще търси. Извинявайте, че ако от време почвам да шепна, но просто съм без глас. Нямам глас, буквално ми спирам глас. Аре, защо така лаги? Снимам клип, да знаеш. Добре. Това е Боб! Това е Боби 288! Юли! Извинявай, че ти прекъснах видеото, не знаех, че снимаш. Няма нищо безпокойно. Си, приятел. Ти сега къде снимаш? На Сенегър плеер. Защо така ми лаги, бе? Крафт БГ ми разбери Майнкрафт. Не са рестартнали Крафт БГ. Оказва се, че на мен няма... Кажи нещо, което не знам. Какво? Кажи нещо, което не знам.
Не са рестартнали CraftBG. Бобито някой го е взел в CraftBG и сега много се дразни. Така нямам скин с кой да влезна. Надявам се да не ми е бъгнал. Стих се един як скин. Кой? Олия 1-2, Олия Ти от да 1-2. се би, няма с женски скинове да влезам. О, ти верно, че каза, че получи, няма да влезе за женски сили. Това с този клип от колко снима 5 минути. Как се кажеш? Какво? Ти. Но спомня един... Друг скин да се прехвърля нещата. Като дъма мечовете и другите. Ма някой ти е разкрил паролата или какво? Не бе, някой просто ми е влезъл с бобито и не знам паролата сега. Аси. Иначе там си имал дъми мечове. Значи ти е разкрил паролата ли, да? Не, просто май аз написах някаква парола, дето сега не помня и сега мисля да влизам да я разгадавам, обаче малко вероятно. Да, ти като си за затворени очи майната си писал едва. В CraftBG според мен е по-яко от легита. Според теб? Според теб кой е по-як? А Юли? Това скин е много мощно. Стана. Добре. Аз пиша тъпо вместо тъпо брат. Става Кой много. скин ти? Но 27. Винаги с него съм. Аз след малко... Not found. Аз след малко си правя мой скин. Всякъде си, защото ми изписва, че имам 27 го нямам в сървъра. Ами аз снимам на Снигър плеерове. Ти с друг скин да снимаш? Не снимам 27 съм си. Еми нямате в CraftBG. Знам, аз съм на Снигър плеер. Но ще влече, че си в CraftBG. Казах, че съм на Снигър плеер, бе. Добре, аре. Ето аз сега ще приготвя, ще приключвам епизода. Аз ще влизам в моя сървър, обаче с погни. То скин е много мощен. На мен нещо почне ми лави Майнкрафт това. Дали да се смени това? Дали да се смени от 2288 на този скин? Както искаш. Плаща съм купилата за този скин бот, така че няма. Така ли, бе? Да? Да. Бобито е мой, аз няма го променя. Окей. Защо да го променя? Този скин си е най-якият. Ой, защо така лагиш, бе? Аз Зато- го намерих някъде там. Бах си, като си сменя мъглата, горе-долу ми се оправя, ма не знам защо ме Ама чака. бачи от нещо друг. Аз нищо не съм го натоварил с това. Не. И да, хора, тук видяхте един клей, но аз го изгубих. Няма нищо за... Аз ще влизам в моя сървър. То аз сега ще влизам. И аз. Само да прекратя епизода. На мен ще ми трябва сега няколко плагина, защото съм махнал логин, security-то и другите. Да. Защото не ставах. И хора, това беше за този епизод. Оле, не мога да натисна тук F1. И да, надявам се, ако харесали, коментирайте, оценявайте и чао.